bang, ping pong, ping pong, bang, ping pong, ping pong. Ти жена? Ау. Много хубава почивка, тук много съм доволен. Да. Ще пукнем на тъж дяга. Сейчас направо. Обичам те. Да. Какво да? Кажи ми, че ме обичаш. Да. Да. Хубаво ли си почиваш с мен, ма мило? Да, бе, ама тая жига. Ама харесва ли то тук, бе? Да, хубаво е. Миличко, трети ден сме на почивка, ама знаеш какво ми се прави? Какво? Ама не се изненадвай. Кажи. Прави ми се... секс. Тос пък секс в тая жига. Ти нормален ли си? Добре, не си ли се прави секс с мен? На почивка сме си пак, да, миличко. Абе, вари се охлади малко, бе. О, вари се охлади, гати отговора. То направо... Честно, не ме обичаш вече? Не, обичам те, ама ти пък прекаляваш. В тая мръсна жега... Еми, последно правихме за Коледа, не помниш ли? Не. Оф, ще отида да се охладя аз. Кът не мога да топна, тебе ще топна аз. Вари, вари. Айде, ти. Айде, айде. Няма ли да додиш? Не, не, аз тук мързим. Обичкам те. Мързима, мързима, бягай. Мързита, мързита, не от секс. Аре, ма, на кога са правиш ти? На кличка ли са правиш? Интересна ли си? Постоянно, интересна ли са правиш ти? Ама, моля ви се, мъжа ми е във... Кой е мъжа ти, ма? И него ще го таковам. Кой е мъжа ти, ма? Какъв е мъжа ти, ма? Какъв е мъжа ти, ми кажи, на кипова мъжка ти? Големият ти мъж, кой е мъжа ти? И сега ще дойдеш, ще видиш, че го... Кой ще дойдеш, ще такова ми него? И сега ще дойдеш, ще такова ми него? Добре. А момчета по 40 лева. Искам да спържа на няма 50. Добре, най-ли по 50 лева. Обаче, благодаря много. Сега обаче искам да бягате и да се страхувате от мене. Моля се. Хай, хай, дай, бягай. Милишко, направи го ли ти нещо? На мене ли? На мене! Я би израпа! Къде бяхте, страхлице? Върнете се, ще да смачкаме! Моя герой! Твоя? Обичам те! Хайде, ма! Желая те! Я влез, охлади малко. Влез, Марин, спи се по-охлади.